Кюстендилският спортен клуб Форс ще участва със свои състезатели във всички възрастови групи. В турнира за купата на корейският посланик ще вземат участие над 400 състезатели от 23 клуба от цялата страна. А тайкондистите ще могат да покажат своите спортни умения в дисциплината спаринг. Всичките имат възможност. Надявам се да имаме този път поне две титли, тъй като последните състезания, последната една година, всеки път втори места и буквално за една точка се решават нещата и се надявам искрено сега. За титла ще се бориме при жените, на Мирела Христова, задължително при нея. Надявам се, ако успеем да се концентрира, там трябва едно успокоение, малко една тактика да приложим и мисля, че ще завоюваме златен медал при жените. Четвъртият турнир по олимпийско тайкондо за купата на корейския посланик се очаква с огромен интерес в тайкондо средите. Не само заради броят и качеството на състезателите, а поради нарастващата популярност на този олимпийски спорт в България. През тази година страната ни успя да постигне най-големите си успехи, печелики европейската и световната титли, съответно при кадетите и девойките. Конкуренцията е изключително тежка. Има предвид, че за да станеш, примерно, на кадетите в някоя категория първия, трябва да победиш европейски шампион. Действащи европейски шампион при кадетите в три категории са българи. Имаме двама участници на 53, де-факто те, за да станат първи, трябва да победят европейски шампион, което не е невъзможно, нали? Все пак всеки се бори за първото място. Състезанието се организира от Българската федерация по олимпийско тайкондо и е под патронажа на Корейското посолство. Официалното откриване е в събота, 25 ноември, а турнира ще стартира с зрелищна демонстрация на отборите в дисциплината спаринг.